За моя късмет, следващия ден беше почивния ден на Давид, така че най-после имах възможност да прекарам малко време с домакина си. Смятах да пием кафе и евентуално да се разходим някъде, след което аз да ходя да си изпълнявам моите задачки. Имах две неща планирани, които исках да видя, и двете бяха в противоположни посоки, но не твърде далеч, така че смятах, че ще се справя. Давид ми беше подготвил изненада, както целодневна програма, включваща доста повече от планованото от мен. Първа спирка в Календар Хаус. Атила ми спомена предния ден за музея, само че някак не ми звучеше интригуващо. Календари, музеи... Имах си го на ум, ако случайно ми остане време след каквото и хелпът иде, ама... оказа се първа точка в дневния ред. И добре, че беше Давид, иначе можеше и да не стигна изобщо до там. А това е нещо, което определено си заслужава да се види. Започнахме от уютното кафене, което почти нямаше места. И след приятна закуска, кафе и интересни разговори, продължихме към различните му експозиции в музея. Мислех, че съм снимала по-подробно тая зала с историята на Фалкърк, но се оказа, че доста от видеята отидоха в кошчето, заради недостатъчната светлина в залите. И каквото е такова? Томи печатаря. Ето и аз познавам един Томи, дето се изпечатници се рови. Ма то тук ще да е бил някой друг, защото никъде не около не виждам чаши нещо. Бутилки нема. Не в моя заден двор. Очевидно, собствениците на имението са били против първоначалния план за построяването на канала, свързващ Единбург и Глазго, тъй като не са искали да се вижда от тяхната къща и успешно са се приборили да го променят. Явно прогресът е въпрос на гледна точка. Абе, избягвам да снимам неща в стъклени витрини заради всички отражения, но при този макет просто не се сдържах. А тази зала беше най-неразбраната от нея. Но не и от Давид, който определено има афинитет към този род модерно изкуство. Отвън продължаваха състезанията и награждаването вървеше с пълна сила. Нямам никаква идея какъв беше поводът и дали наистина за награждаване ставаше въпрос, но изглеждаше, че всички се заболяват. И това беше най-важно. Това тук очевидно е приблизителната позиция и височината на защитната стена и наблюдателната кула, както са съществували на времето. Интересна реализация.
Стигнахме и до кухнята накрая, с пулките за сушено месо пред вратата. Опитвах се да се представя трескавия труд кипял в тази огромна кухня по тези години. Всички обитатели на имението, от коняря до господаря, трябва да бъдат нахранени. Три пъти на ден. И определено се съмнявам да са карали на сандвичи или кортфлейк с закуска, например. За времето на нашата разходка, явно и събитието отвън, каквото и да беше, беше приключило и хората вече се разотиваха. И колкото и приятна да беше разходката наоколо, моите две основни цели все още бяха само в проект, така че беше време да продължим към тях. Познахте ли го? Колелото на Фалкърк! С две думи, това е въртящ се лифт за лодки, който свързва канала Port and Clyde с канала Union. Колелото повдига и сваля лодките на 24 метра. Но все още имаме 11 метра разлика, така че следват и двойка шлюзове, които трябва да се преминат. След построяването му, колелото се превръща в туристическа атракция, откъдето следва и появата на туристически информационен център, сувенирни магазини, кафенета и всичко както си му е реда. Фалкърк Уил е единственият въртящ се лифт за лодки от този вид в света. Необходими са 22,5 кВт за захранване на 10 хидравлични мотора, приблизително колкото е нужно за кипването на 8 чайника с вода. За това огромно нещо. Процедурата е малко бавна и сигурно досадна за всекидневните участници, но за зрителите като нас е изключително любопитно зрелище. Няма да изнасям лекция, но мисля, че от казаното става ясно колко забележително е всъщност това съоръжение. Особено когато се замислиш за ефективността му, изразходваща почти нулева енергия. Не знам по какво се определя гениалността, защото нали аз не съм от тях, ама мозъка за тази инсталация определено е гениален според моите разбирания. Има платен паркинг, 5 паунда ако не греша, и безплатен престой до 20 минути. Аз настоявах да се вместим в безплатните минути, за щастие обаче Давид не ме послуша, за което съм му изключително благодарна. Прекарахме наоколо може би повече от 2 часа, при което осъзнах как горчиво щях да съжалявам за онези 20 минути, за които настоявах. Не знам как ви се струва на вас, но за мен беше омагьосващо. Танца на колелото, лодката, синхрона и грацията на целия този спектакъл, чийто основен герой се извисяваше огромен над нас. Не ми се тръгваше. Обаче беше жега и всички рупаха сладоледи и решихме, че и на нас не се рупава, само че не на тези цени. Така че поехме към следващата дестинация по маршрут. Келпите. Не знаех почти нищо за тях. Бях срещала снимки на впечатляващите фигури и исках да ги видя на живо и да разбера повече. Историята ми беше разказана пъти му от Давид. Фигурите изобразяват келп. Митологични трансформиращи се създания, притежаващи силата и издръжливостта на 10 коня. Те могат да се проявят в човешки образ или като коне, завличайки жертвите си със себе си под водата.
Очевидно има и опция да се влезе вътре, вероятно и да се изкачиш до върха, но по времето, когато ние бяхме там, беше затворен. Мама лебед зорко бдяща над бебедата от разстояние. Един леко невнимателен турист, леко си го отнесе по едно време, ама аз леко пропуснах да го снимам. Друга препратка към 30-метровите конски боли е родословието на тежкотоварния кон на шотландската индустрия и икономика, формирал до голяма степен облика на Фалкърк. Ама разбира се, задължителният сувенирен магазин. Абе, не знам каква е идеята на омалените макети пред информационния център, но определено са удобни за снимки. Тъй като с големите се получават точно като на тази рекламна тениска. Крайно време беше и за нашия сладолет, планиран още от крилото. Така че, да се видим в следващото видео.